DJs MC Vagro и DJ Supermax представят Depeche Mode срещу Bon Jovi Weekend на 12 и 13 април в София, клуб 8 Ball, бивш Fate. Петък, 12 април, Depeche Mode в аудио и видео, New Wave and Synthie Pop Night. Събота, 13 април, Bon Jovi в звук и визия, 80s Rock and Metal Night. Точно месец преди двете групи да разтърсят България. Едно двудневно събитие от номинираните за Парти на годината в България през 2012 на годишните DJ награди. Очаквайте ги, те идват. Depeche Mode срещу Bon Jovi.